Предполагам всички виждате екрана. И така, както вече стана дума, днес ще направим едно обобщение на темата Web Accessibility Testing. Най-напред, нека се представя с няколко думи. Работя в ProxyAD от 2021 година като QA Lead по проект за френски клиент на име Юби Транспорт. Както вече стана ясно, занимавам се с софтуерно тестване от около 17 години. Това е сферата, в която намирам своето призвание и представлява голям интерес за мен. Като хобита, обичам спорт и да релаксирам, слушайки музика. И така, отново към темата ни. Днес ще си поговорим за Web Accessibility. Ще разберем какво представлява Web Accessibility-то, как ние като QA тестваме Web Accessibility, след което ще направим кратко демо и ще имаме и няколко минути за въпроси и отговори. Ще се опитам да перефразирам думите на Тим Бърнърс-Ли, който е директор на W3C организацията и един от създателите на World Wide Web. Той казва: силата на Web е в неговата универсалност. Чрез Web технологиите ние трябва да дадем възможност на всеки един от нас, независимо от неговите качества, от неговите, не искам да използвам думата недостатъци, но на свои на неговите капацитети, да възприеме по еднакво добър начин за обикалящата ни среда и да се възползва от предимствата, които World Wide Web ни предоставя. Как можем да постигнем това? Web Accessibility-то означава самата web среда да бъде пригодна за използване от хора с различни възможности, нека така го наречем, като те могат да комбинират стандартните среди, които се използват за разработка на веб страници, съвместно с различни помощни средства, тулове, технологии и така нататък, които са създадени специално за цел подпомагане на възприемането на веб средата. Всъщност, чрез Web Accessibility ние искаме да премахнем така виртуалните бариери, които биха попречили на някои ползватели да възприемат по еднакъв начин веб съдържанието. Като същевременно той е адресирано не само към тях, но и към всички останали хора, които по една или друга причина биха искали да повишат възприемчивостта си към веб средата. Web Accessibility е дефинирано най-добре чрез два стандарта. Стандарт, наречен Section 508, или по-добре известен като американски стандарт. Той е създаден в края на 80-те години, като края на 90-те, като последният апдейт на стандарта е от 2017 година. В своята същност той дава насоки как да бъдат разработени съответните уебсайтове, какви технологии да бъдат използвани, за да дадат възможност на хората с различни недостатъци да възприемат уеб средата. Като освен това задължава институции, щатски и федерални служби да използват тези стандарти в разработката на своите продукти, не само за техни вътрешни ползватели, но и за гражданите, които използват техните услуги. Другият
общоприет стандарт е Web Content Accessibility Guidelines или WCAG, съкръщението се чете WCAG. Той е разработен съвместно с W3C, както и с индивидуални участници. Целта на стандарта е подобна както на Section 508, да създадем една общо достъпна среда, така че ползвателите на различни веб услуги да имат възможност да възприемат веб интерфейса по съответно подходящия за тях начин. Стандартът е много широко разпространен, използва се от различни организации, правителствени, неправителствени и така нататък. Актуалният за момента стандарт е от 2018 година. Това е версия 2.1. Като в момента от юни месец текущата година е разработен нова версия WCAG 3.0, която все още е в драфт, но това е working draft, който навлиза в употреба. Малко повече подробности. Какво представлява сам по себе си стандарта WCAG 2.0 и 2.1? Той дава 12-13 общи насоки, които са организирани в 4 принципа. Тези принципи са perceivable или възприемаемост, което с други думи ще рече пресъздаване на web съдържанието по начин, по който то може да бъде възприето от потребители с различни от обичайните нужди и способности. Като пример, това са възможността за показване на алтернативен текст или нетекстово съдържание, което да бъде обяснено по начин, по който всички да могат да го възприемат. Operable или оперативен, това е начин, по който компонентите от юзер интерфейса да могат да бъдат достъпени и да могат да бъдат по тях да може да бъде навигирано по алтернативен начин. В случая най-често говорим за достъпност чрез клавиатурата. Тоест всички елементи, които ние виждаме на една веб страница, ако имаме ограничение и не можем да използваме мишка или друг подобен инструмент, потребителят да може да достъпи съдържанието на страницата чрез бутоните на клавиатурата. Understandable или разбираем, информацията, която се предоставя на потребителите от съответната веб страница, трябва да бъде разбираема за тях. В случая най-често говорим за възможността страницата да бъде представена на няколко езика, един от които да бъде основен, останалите допълнителни. И робуст или стабилен, издържлив. Това е очакването веб съдържанието да бъде достатъчно добре представено, достатъчно стабилно, така че ние, използвайки допълнителни тулове, agents и допълнителни технологии, да можем да предоставим възможност на потребителя да възприеме по достатъчно добър начин съдържанието от тази страница. В тази връзка имаме три нива на достъпност, би ги нарекал, чрез които можем да предоставим съдържанието на веб страницата. Те са обозначени с букви. Level A, Level 2A и Level 3A.
Съответно, какво това означава за нас? Когато се опитваме да постигнем ниво Level A, тогава трябва да покрием изискванията за основната част от компонентите в една страница да бъдем достъпни. Съответно, при ниво 2 пъти A се очаква по-голямата част от компонентите да бъдат достъпни и съответно ниво 3 пъти A, това е най-високото ниво, което означава, че стандарта трябва да бъде покрит на 100% или всички елементи от даден уебсайт да бъдат достъпни за хора с различни потребности. Как имплементираме Web Accessibility? В HTML5 той е внедрен по подразбиране. Там използваме специални HTML тагове, които наричаме Landmarks. Някои от тях са изброени тук. Header, Nav, Main, Footer, A-Site и така нататък, които помагат страницата да бъде представена по такъв начин, че да можем да предоставим съдържание, достъпно за всеки го. Друг такъв елемент са хедерите H1 до H6, които са структуроопределящи за самата страница. И може би един от най-важните елементи, това е така наречените Area Attributes, Accessible Rich Internet Applications. Това са специални тагове, покриващи въпросните стандарти, които предоставят възможност съдържанието да отговаря на изискванията на горе упоменатите вече нива на достъпност A1 до A, pardon, Level A до Level AAA. Повече информация може да бъде открита, например, на този сайт, както и на други подобни, които обясняват в детайли как се постига на area, как се описват area attributes. И съответно, може би по-интересната част за нас като QA е това как ние ще тестваме Web Accessibility. Има изградени някои правила, които ние искаме да проверим. Те са изброени тук. След малко ще навлезем в детайлите. Най-напред. Това е Zoom 200%. Text Spacing или отстояние в текста. Color Contrast Validation. Валидация на цветовете на една страница. Screen Readers. Четци на екрана. Keyboard Navigation. Навигация по екрана с помощта на клавиатурата. Meaningful Sequence. Това бихме могли буквално да си го преведем като смислена последователност, но тук се има предвид възможност за навигация на елементите от една уеб страница по определен ред. И Web Accessibility Tools. Това са тулове, които правят проверка на достъпността на уеб съдържанието. Нека разгледаме в детайли. Zoom 200. Това е описано в WCAG. Последния начин. В зависимост от нивото на достъп, което искаме да предоставим, в случая Level 2 пъти A, ние като ползватели трябва да имаме възможност да променяме размера на съдържанието, показано в една уеб страница, до увеличение 200%, без това да се отразява на същината на страницата, на нейната функционалност, на визуалната и репрезентация. За да постигнем този ефект, би трябвало да можем да си отговорим на следните въпроси, които са посочени тук. Най-напред,
Какъв процент от страницата може да бъде достъпен по този начин? Имаме ли възможност да запазим съдържанието или не? Какво се случва, когато ние навигираме по тази страница? Появяват ли се допълнителни слайд барс и така нататък? Появява ли се необходимост ние да скролваме, било то хоризонтално, вертикално и така нататък? Запазва ли се функционалността на страницата? Съответно, възможно да имаме бутони, менюта, други компоненти, които потенциално да се разместят, т.е. да се промени лейаута, съответно това дали ще доведе до промяна в функционалността на дадената уеб страница. Няколко примера. Предполагам, повечето от вас са ползвали възможностите на различни браузери да увеличават и намаляват шрифта. Може би си спомняте, в, например, Internet Explorer има опция Text Size, който позволява в дадената страница да бъде увеличен или намален размера само на буквите, само на текста. Ето тук бихме искали да проверим Web Accessibility-то чрез промяна, съответно увеличаване или намаляване размера на текста. Друг подобен параметър, увеличение и намаление на шрифта, което е внедрено в функционалността на дадения уебсайт. Може би сте виждали, аз лично си спомням за един български новинарски сайт, който преди време даваше възможност с бутони на самия сайт, да кажем, увеличи или намали шрифта, без да използваме функционалността на браузъра. За да покрием стандарта, би трябвало при увеличаване и намаляване на шрифта по този начин, целостта на страницата, както и функционалността й, да не бъдат нарушени. И, може би най-популярният в днешно време начин, зум на цялата страница. Знаете, предполагам, в повечето браузери има възможност да направим зум ин, зум аут, като по този начин се скалира цялото съдържание, не само текст, но съответно картинки и така нататък. Очакването е при зум до 200% страницата да не промени своята функционалност и своята структура. Относно текст спейсинг. Има конкретни правила, които са описани в стандартите, които ни дават насоки какво трябва да се случва с текста, как текста на дадена страница трябва да бъде подреден, за да бъде лесен за възприемане от потребителя. Тук са изброени няколко примера. Например, височина на линиите, на редовете, минимум 1,5 по размера на шрифта. Разстояние между параграфите, 2 пъти размера на шрифта. Отстояние между буквите, 0,12 пъти от размера на шрифта. И разстояние между думите, 0,16 прямо размера на шрифта. По този начин ние подобряваме четимостта на страницата и хора с зрителни проблеми биха могли по-лесно да възприемат съдържанието. В случая става дума и за потребители с дислексия, потребители с проблем с цветоусещането. По този начин те ще имат възможността да възприемат текста по същия добър начин, както всички останали потребители. Разбира се, това важи и за ползвателите на сайта, които нямат осезаеми зрителни проблеми. И тук съм дал няколко примера. На първата фигура можете да видите текст, който е отрязан по вертикалата. Това са по-скоро примери, които не бихме искали да срещаме
на едни добре разработени уебсайтове. Втория пример ни показва хоризонтално отрязан текст. И третия пример виждаме текст, който застъпва друг текст. Това са ситуации, които бихме искали да избегнем, както като разработчици, така и като тестери на съответното съдържание. Следващия критерий, това е Color Contrast Analyzer, т.е. анализ на цветоусещането на даден, за даден сайт. Имаме съответно скала и тук сме описали какво бихме искали да постигнем, за да покрием стандарт Level AA и Level AAA. В случая за Level AA бихме искали съдържание, представено с по-едър шрифт, да има съотношение на контраста между бекграунд и цвета на самия текст 3 към 1. Съответно, за покриване на стандарта 3 пъти А, бихме искали то да бъде 4,5 към 1. Имаме и, така да се каже, изключения. Това са logotypes или логота, или incidental, т.е. непряко свързани с съдържанието на страницата елементи, като например картинки, декорации, част от текста, който не попада в видимата зона. За тях вече нямаме конкретни изисквания за покриването на стандарта. Т.е. отнася най-вече към съдържанието, представено чрез текст. И тук имаме пример за един популярен тул, който използваме като за целта. Вдясно виждате него в скриншот. Тук е посочен сайт, от който може да бъде изтеглен. Въпросният тул покрива стандартите WCAG, както е описано. Той ни дава възможност да направим сравнение между background цвета и foreground цвета, т.е. цвета на текста спрямо цвета на фона. И в долната част на тула можем да видим чрез обозначение pass-fail дали той покрива даден стандарт. Ето, виждаме стандарт А, два пътя, три пътя и за нетекстови съдържания, дали покрива или не. Той ни дава възможност също да симулираме color blindness или по-известен като далтонизъм за хора с съответни нарушения в цветоусещането, дали подбора на цветове за дадения сайт е подходящ за възприемането от такъв тип потребители. Следващият тул са скринридерите. Това са софтуерни продукти, които позволяват синтезиране на човешки говор или брайл, като те на практика четат съдържанието на даден сайт или нека да не се ограничаваме само до веб съдържание, има тулове, които четат съдържанието на друг вид продукти, например офис продукти и така нататък. Какви са факторите, които имат значение за Screen Readers? Най-напред продукта трябва да бъде адаптиран към езика, на който е разработена веб страницата. В повече случаи английски е език по подразбиране. Съответно, до каква степен въпросният Screen Reader Tool покрива стандартите, описани в WCAG? И трето, до каква степен Tool може да оперира с вече споменатите Area Labels и CSS, които до голяма степен
дефинират стандарта на базата в веб страницата и ни помагат да възприемем съдържанието. Тук може да видим една сравнителна характеристика на най-популярните тулове. Към момента, към 2021 година, над 50% от пазара се заема от тула наречен JAWS. Следващия по употреба е NVDA и трети, така наречения Voice Over. В дясно виждате още една статистика, която показва по какъв начин в течение на времето популярността на продуктите се движила. Тук дори може да видим един момент през 2019 година, в който значителна популярност набира NVDA, изпреварва популярността на JAWS, но в следващия момент отново те разменят ролите си. И тук съм дал малко повече информация за JAWS. Job Access with Speech. Това е, както казвам, най-популярният в момента тул. Той е дава доста в големи възможности. Освен възпроизвеждането на веб съдържание, той може да чете, образно казано, имейли, PDF-и, Google Docs и така нататък. Може да чете съдържанието на компоненти в самия Windows, не само текстови. Предоставя различни възможности, като Scheme Reading, т.е. да ни представи адаптирано кратко съдържание на даден текст. Възможност за показване в Брайлов вид и в зависимост от модулите, които използваме, освен английски, имаме доста повече езици. Keyword Navigation. Това е стандарт, според който, както вече споменахме, трябва да имаме възможност без, да речем, мишка, само с помощта на клавиатурата, да навигираме по една страница, като да имаме пълен достъп върху нейната функционалност. Това най-често става с Tab. Използвайки клавиша Tab на клавиатурата, ние минаваме от един елемент върху друг елемент. Фокуса се премества, като това трябва да бъде ясно показано на екрана. Чрез навигацията ние имаме възможност за пълен достъп до функционалностите на сайта, включително drop-down менюта, модали, други компоненти. За да имплементираме правилно този тип навигация, той трябва да бъде основно да разчита на стандартните веб технологии, а да не разчита на допълнителни помощни средства, като плъгини, виджети и така нататък. Meaningful Sequence. Вече споменахме. На български, както казахме, се превежда като смислена последователност. Какво имаме предвид? Възможността да навигираме по съдържанието на една веб страница в някакъв определен ред. До голяма степен е свързано с Keyword Navigation. Meaningful Sequence обикновено постигаме при обхождането на елементите в дадена страница. Ще го иллюстрирам с пример. Да речем, имаме страница, в която съдържанието е представено в табличен вид. Чрез обхождане на елементите в таблицата с табулатор, ние трябва да използваме... Елементите трябва да бъдат обходени по определен ред. Най-често, това си има предвид, таблица по таблица, ред по ред, колона по колона.
т.е. какво не трябва да се случи, например натискайки Tab, съдържанието, фокуса на върху даден елемент да бъде преместен, да речем от една таблица в друга, от примерно горния ляв ъгъл на страницата да скочим в долния десен, след това натискайки още веднъж Tab да бъдем отново преместени горе в ляво и така нататък. Как се постига това? Използвайки CSS, използвайки Area Labels и разбира се, важно е всички тези елементи да бъдат визуално обозначени. И стигаме до Web Accessibility Tools. Това са допълнителни софтуерни продукти, които ни помагат да направим инспекция на нивото на достъпност на дадена страница. Те правят анализ на съдържанието и инспектират елементите и ни дават статистика за това до каква степен стандартите са покрити. Един такъв тул е Axe, който е плъгин за Chrome или Firefox. Тук е посочен официалния му сайт. Той покрива както Section 508, така и WCAG 2 стандарта. Доста бърз и лесен за употреба. Не дава false positive отговори. Използва JavaScript библиотеки, може да бъде интегриран лесно с други продукти. И много лесно може да бъде конфигуриран, използвайки API. И така, може би дойде момента да направим няколко дема. Тук виждаме един уебсайт, който искаме да тестваме дали отговаря на критерия за Zoom 200. Става въпрос за сайт за лекарства. Така, тук зумваме до 200% и проверяваме съдържанието. Както виждаме, появяват се хоризонтален и вертикален скролбар, т.е. съдържанието на сайта всъщност не отговаря на стандарта за 200% зум. И още един пример. Сайта на docker.com. Повтаряме теста. Правим зум 200%. Какво констатираме? Съдържанието, образно казано, се размества, така че функционалността и представянето на информацията се запазват. Ето още веднъж, Play, виждаме, навигираме, Zoom, съдържанието се запазва. Това е търсени от нас ефект. Тук правим тест за Color Contrast Validation, използвайки Color Contrast Analyzer Tool. В случая теста е доста красноречив. Сравняваме светъл, почти бял текст на доста тъмен фон. Виждаме горе. Чрез палета можем да селектираме всъщност самият цвят. Кликваме върху текста, след което кликваме върху бекграунда. Тук веднага може да видим контраст рейшо 11.9:1, което покрива всички стандарти. Както виждаме, пас, пас, пас. Имаме търсения ефект. Тук правим подобен тест на сайта на една популярна агенция за недвижими имоти. В случая тестът е направен върху предоставения в ляво текст. Ето виждаме цвета, който сме избрали. Мисля, че ставаше дума точно за този текст. Твоите последни търсения. Избираме цвета на текста светло-сиво. Избираме цвета на фона бял. И какво показва нашия анализ?
този текст не отговаря на стандартите за контраст. На нито един от тези стандарти. Тук правим тест с Screen Reader Jaws. Отново виждаме един много популярен сайт, azure-microsoft.com. Надявам се, че при вас също се е чуло. Това беше запис на видео, който показва при навигация с мишка върху линковете в горната дясна част на уебсайта, как Jaws чете съдържанието им. Ще го пусна отново. Надявам се, че има звук и при вас. Ами, всъщност няма звук. Ами... Съжалявам, явно има някакъв технически проблем. Не е технически проблем, а просто за да споделиш звук по време на презентация е малко по-специфично. Да. Може в чата по-късно, след края на презентацията, да пуснеш линк към Добре. Това. Добре, съжалявам за това. Но да, за хората, които не са могли да чуят, това видео показва как скринридера чете линковете тук. Следващия ни пример е навигация с клавиатурата, като едновременно с това може да видим и пример за Meaningful Sequence. Тоест, сега ще видим този сайт, ще навигираме по менютата тук в средата и ще видим как, избирайки с табулатор въпросните менюта, те биват оцветявани и съответно биват обходени по определен начин от ляво надясно, отгоре надолу. Така. И сега ще видим още един пример, който, както може би се сещате, не е отговарящ на стандартите. Ще дам пояснение. В действителност с табулатор ние обхождаме линковете, които виждаме тук, но не получаваме никаква визуална индикация за това, което се случва. Те не са нито хайлайтнати, нито оградени по някакъв начин, нито цвета им се променя. Т.е. ние на практика губим представа върху кой линк е фокуса. Единственият ни ориентир е, може би ще видите тук долу в ляво в видеото, линка се визуализира от самия браузър. Така че, ето тук можете да наблюдавате в ляво какво се случва. Още веднъж. Така. И сега ще видим демо за това, който прави анализ на вебсайтове, AX за Chrome или Firefox. Тук виждаме сайта на зоопарка в Прага. Ще го анализираме. Как става анализа? Предварително инсталираме въпросния тул. Тук съм използвал Chrome. Извикваме го, използвайки Development конзолата. Той се появява като допълнително меню. Стартираме анализа. И след няколко секунди получаваме резултат с съответни препратки, какъв тип са грешките, колко са и можем да видим след това допълнителни детайли, ако кликнем върху тях.
Щарите. Така, стартираме Apps. Ето той направи анализ. Виждаме 51 грешки, 51 нищата. Сортирани в различни категории. И когато кликнем върху всяка една от тези категории, ще получим вдясно допълнителни детайли за съответния тип проблем, който това е открил. Ами, това беше от мен. Много ви благодаря. Надявам се, че лекцията ви е дала една представа и ще увеличи интереса ви в тази област. Определено област е много обширна. Има много какво да се научи. Може би това е събудило интереса ви. Готов съм да отговоря на вашите въпроси. Благодаря ви много. Аз също ти благодаря за участието. Честно да си призная, със смесени чувства приемам твоята лекция, защото до сега не предполагах, че трябва и за accessibility да тестваме, наред с всички други неща, за които не ни е приятно да тестваме. Но в тази област определено това е нещо необходимо. Имаме един въпрос от Калин Койчев, който откри секцията за Q&A, да кажа и на останалите участници в конференцията, че в горната част на секцията с коментарите има няколко бутончета, чат, пулс, Q&A. Въпросите може да ги задавате и там, може би било по-удобно, но аз така или иначе следя и чата, така че ако има нещо там, ще го казвам. Та въпросът на Калин е, кои от продуктите за Web Accessibility са open source? По-голяма част от изброените до момента са free. Относно това, доколко са open source, в момента не мога да дам конкретен отговор. Но, както казахме, специално стандартите, покрити от W3C, се базират на до голяма част индивидуални contributors, т.е. хора, които безвъзмездно участват в съответните проекти. По-скоро мога да отговоря така на въпроса от гледна точка на ползватели, на ползваемост. Много от тях са безплатни, но до каква степен вие като QA или програмист бихте могли да се включите в разработката, по-скоро трябва да се направи един допълнителен ресърч за съответния продукт. Мерси. Добре, имаме и коментар от Николай Петков, който каза, че това е една много често подценявана тема, но реално е важна за хората, които имат проблеми. Така че, наистина, защото ако се опитваме и твърдим, че сайта ни е с високо ниво на достъпност, но в крайна сметка ние не сме способни да го оценим това по някакъв начин, тъй като не сме подложени на тези ограничения, с които така имат хората потребители, то няма как ние да знаем как сме се справили в тази област, така че наистина е важно. Добре, благодаря ти много за участието.